Да, наясно съм с състава. Всичките футболисти, които са в групата, може да започнат мача от първа минута. Нямаме да условни проблеми. Готови се и двамата за нови футболисти, които текват след мача с Сърбия. Да отделим живота на групата. Да, абсолютно всички. Които са в групата. Господин Митов, как ще коментирате изказванията на футболистите на Хайдо Спит, които изглеждат уверени в победата, поне пред хърватските медии? Аз не искам да коментирам и вече на други въпроси. Всеки имам право на мнение. Мен ме интересува моите футболисти, какво ще покажат на терена. Очакваме един динамичен двубой. Двубой, който може да играе в футбол. Очаквам резултат, който да ми помогне да продължим в следващия кръг. И в този първи двубой ще търсим победата. За тактиката не обичам преди мач да говоря за тактиката на нашия отбор. Това, което сме го тренирали, искам да го покажа в близкото на тея. Тогава ще го видим всички. Но по-добър отбор с Тиеска, по-класен отбор. Играят футбол, бърз футбол, научени се играят футбол, отбор, който има опит една година са били заедно, напуснал ги само един футболист. Така че видимо се стои добър отбор. Байо Петър, който познава добре хърватски футбол, може ли при резултата? Не, не само говоря с Байо Петър. Първо да мине първия матч. Да, е приятно е да играем в публика, защото ние много разчитаме на подкрепата на нашите фенове. Надявам се да се справим с това. Ще ни липсва. Да, запознахме се за това, където вече знаем всички, от знаем съм и знаем това постране. Мисля, че не е било от мен добре. В това по време се действаме, направим се клуби, направим се за това, за това наше, така че вече го запекне и гледаме напред. И това кара да се чувам добре, по който не е за това наш. Да, ние имаме респект и уважение към Хайдуто, но там за мен шансовете са 50 на 50. Не, вече не може да дава себе. Няма шанс. Към Рома Прокаска ми въпроса, умееш да играеш на нова позиция и знаеш ли на коя ще играеш утре? Да, знам, но няма да казвам. И това е тази, това е за това. Това, че мача господин Митов ще си играе тук в Дуна Боя, дава ли известно преимущество на Левски? Защото няма да толкова много време на Хайдуто. Вижте, аз предпочитам стадиона да е пълен, независимо където играем. Защото тази игра е за хората и футбол игра, където гледаме много мачове от Европа на много високо ниво. Стадионите са пълни. Предпочитам да играем на стадион, който е пълен.